Оп. Моля, Емил Каменов, да се яви в стаята на продукцията. Айде, да. Чу, тука се почва. Про картицата избират след това. Другите се запълнеш. Три пъти изберена картица, вземи този стрес. Сега трудно. Сега определено е трудно. Като се съм у някаква тъмница, всички са ми еднакви. Не мога различа нищо, брат, е***о майката. Я 2 месеца бе тук, едва последната седмица в мисис. Светна, кое? Ти представяш ли си сега какво? Това определено прави играта по-трудна за нас, защото нещата си отиват на откровена лотария. Костя пие уиски, значи нещо му е напрегнато. Превантивно пие уиски. Защото като ма гледате в очите, поне да са ни... Не бе, Марина ще го разпознае отпреди да му дадат ролята. Но Нептун ми е в хороскопа, така че не ме слушай. Маринче, сега когато нали, те питат интервю за след мисия, дали картицата е саботирала мисия, Ндей казва, не е верно, нищо не съм правила, примерно. Много интересно, много малко време ни остава. Жокерите ще са супер скъпоценни, са само 2. Вече има първи реакции на хора, още преди избора на картицата, които ни говорят някои неща. Познаваме се просто прекалено добре и смятам, че всяка най-малка промяна в поведението би значила, че може би не е праволинейно, че човека е картица, а че знае нещо ново. Със сигурност ще продължаваме да търсиме картицата. Може би този път никой няма да цели да я изгони преди края, защото то не остана почти време. Но всеки един играч ще опита да събере максимум информация, за да има по-голям шанс на финала евентуално. Чули разбрали какъв ще е първият жокер? Какъв? Фамилията. А втория, за тези вече, които не са разбрали, снимка. Всеки се правеше на шут по време на церемонията, защото може би искаше да се презастрахова, да изкара всичко на майтап, включително и аз. Аз ударих една чаша войски, тъй като смятах, че все пак има шанс и мен да ме изберат. То точно шигите общо взето объркаха всичко, смисъл. Наистина всичко, когато се обръща на шига, рядко можеш да разбереш някой наистина лъжи ли те или ти казва истината. Костя, не си превъзбуден. Аз ли? Да. Защо от нас? Пика ми е тук за лепето на долу. Костя, Марина вече те подозира. Преди да си дали ролята. Костя, от сега ти казвам, няма оттърване. Един от запозрените съм аз и си имам тактика. Тъй като някои хора смятат, че съм картицата, още отпреди, и биха ме пратили на тест, смятам да бъда още по-подозрителен от сега и да бъде техния интерес, за да евентуално играят с мен. Аз съм последен. Е, то е ясно защо. Най-удобно е мен да ме подозирате. Е, не, те нарочно те слагат последен, за да може вече всички са изнервени и по-бързо да се махаме. И да те подозираме след тая, малко време имам. По логика никаква не мога да намеря за това кой е. Изборът при всички положения бил изключително труден. В този етап на играта логиката според мен е колкото е логично за някой да е, толкова е логично и да не е. Шапката е навила надолу. Охо! Охо! Навели шапката надолу. Аз не съм картицата. Кой ти иска да вярва? От другата страна ти е сърцето. Тя няма сърце, това беше уловката. Много внимателно наблюдавах реакциите на всички хора и имам 3 доста сериозни заподозрени. Единият е Сано. В смисъл, той се опита така, нали, чисто актьорски, по начина по който той го прави шеговито, нали, да се прикрие, но някакси ми се стори малко в повече този път. Чакай, че от тук да не се види. Оп, отвори се. А това от джоба, де ти стръчи, какво е? Ти си, какво пише? Страшно ми е подозрителен Георги, защото той излезе с една самодоволна усмивка. Ти долна картицо!
Жорга, аз се радвам, ако си ти мил. Костя ми направи впечатление на церемонията също. Беше прекалено превъзбуден. И мисля, че да бъдеш картица в момента, тъй като е доста трудно, вече се познаваме много добре, трябва да имаш много голямо желание. Той не криеше своето желание да бъде картица. Браво, бе, Костя! Браво, бе, Коце! Излезе като никой друг, признавам си. Пълен плика, видя ли? Костя, това е плика с хонорара, бе, човек, обърташ си. Другото, което ми направи впечатление, когато Иван и Андрей ни демонстрираха плика с надписа картицата. Начинът, по който гореше плика, беше с много дим. При нито един от нас, освен при само един човек, същия този пушек се повтори. Нямам представя дали аз параноясвам, защото тук е възможно всичко, нали, след тези два месеца изолация. Но ми се стори, че плика на Бориса гореше и димеше по същия начин. В смисъл, всички други пликове са били празни, само в нея не е имало същото, в което имаше и този, което те демонстрираха. Пак за димия малко. Това плик явно имаше повече като. Айде, чакай, трябва да се погледне, бе, подозрително. Аз сега може всички да почнем да се гледаме така. Айде, на раз, два, три. Раз, три. Аз знам кой е ръчи. Не, мислиш, че ти ли най-бързо? Казах ли ви, че има такива изречения? Казах сирам. Аз бях с първата картица тестер. Бяхме тука два месеца. Некъв шах съм сега, като нямаме, като намерихме картицата и я избъдихме. Сега нова, верно, ние се познаваме, ма не мога да преценя въобще кой е. Же някакво супергеройство да ударим и втората картица. Сега трябва доста да се съсредоточим върху жокерите, а те със сигурност от първия път няма много да успеем. Може би ще трябва да си чакаме втория жокер. Малко ва-банк ще трябва да си играе. Особено, примерно, първите двама, които отидат на тест в края на тази седмица, ще бъде абсолютно лотария. Ние от самото начало подозирахме Емил, но бяхме сигурни след два месеца, така че няма да ни е лесно. Но смятам, че сега играта става по-интересна, защото в базата всеки знаеше кой е, всеки предполагаше, че Емил е картицата. И отивайки на теста, всеки играеше с него и накрая вече щеше да бъде въпрос само на това кой е по-бърз и кой го познава по-добре. И някои хора бяха с предимство и затова си я пазех. Някои хора не искаха да осветяват картицата, защото го познаваха по-добре. Ами сега те не са в изгодна позиция вече. Смятам, че всеки би запазил информацията повече за себе си на този етап. Сега всяко количество информация е на цената на злато. И е много по-ценно да си запазиш за себе си. Картицо, крий се добре, защото следващите три седмици ще бъдат много трудни за теб. Картицата разтърсване продължава след рекламите. Когато Георги ще изригне срещу Марина с всички налични уръдия. Ти колко си долна! Ти мом същество, направо не мога да повярвам как може да си толкова просто. Веднага млъкни! Ти какво си изгледала, овца? Дед, взимаш издръжката от мъжа си. А участниците в базата скришно и тихо ще споделят първите си подозрения за това, кой е новият саботьор в базата. Сега не върти, кажи ми ти. Това е глупов въпрос, да се го зарежеш особено с микрофон пред камерата. Кой му е се избрал за картица според тебе? Сега още малко, искам да видя жокер. Това е, казвам ти, бе, човек. Хубавото е, че ако интуицията не те лъже в такъв момент, ти не ме. Много, много дърпаш напред.